Спри да нанасяш серума си с хиалуронова киселина без този продукт. Хиалуроновата киселина обича водата. Една молекула може да задържи до 1000 пъти собственото си тегло във вода, но ако няма откъде да я вземе, тя ще изтегли от по-дълбоките слоеве на кожата ти. И това дори може да даде обратен ефект. Мокра кожа е равно на по-добро проникване. След измиване на лицето впръсквам от колагеновата вода и след това поставям своят хиалуронов серум. Ако и ти мислиш, че твоята кожа заслужава повече, увлажняващата вода с колаген ще преобрази твоята рутина и кожата ти ще стане по-сяйна от всякога. Съдържа 18 аминокиселини, протеини, пептиди, които проникват дълбоко в дермата и работят отвътре навън. Кажи с Богом на сухата и повяхнала кожа, с Богом на фините линии и здравей на сияйно излъчване и свежест, които определено не можеш да фалшифицираш. И това не е всичко. Едно от най-любимите приложения на колагеновата вода е за хидратиране на себореният ми скалп. Всеки, който се е сблъскал с този проблем, знае отлично колко е неприятно усещането скалпът ти да бъде сух и да ти опъва кожата. А спреят с колагенова вода мигновено елиминира сухотата и предотвратява люспите, които са именно причинени от нея. Нанасям го също по дължините преди поставянето на стилизиращ продукт. Просто ако има как, ще се напръскам от глава до пети с колагеновата вода на Дермакот. То освен за суха кожа и коса, сух скалп, водата с колаген може да се използва и при псориазис, атопичен дерматит, изгаряния и да се превърне във ваш верен приятел за косата, кожата и скалпа. Гръбни своята колагенова вода от dermacotbg.com.